жертва на първоначално положителен полеви тест за наркотици. Правим проверка за наркотици и за амфетамини. Никога в живота си не съм употребявал наркотици или наркотични вещества, каквито и да са. Какво ми попита един от тези полицаи и подчертавам, оказа се първоначално положителен вашия полеви тест. Как може да си возим децата от дрогиране? Няколко месеца по-късно експертиза, направена във Военномедицинска академия, доказва, че в кръвта и урината на Антоанета Димитрова няма открити наркотици. Теста на господин Иванов се е оказал първоначално положителен, задържан е бил тук в районното полицейско управление, след което е чакал 7 месеца. Му излиза тест за наркотици, после не се потвърждават данните. Кръвните проби на господин Атанасов излизат 1 година по-късно. Господин министър-председател, вие обещахте, че съвсем скоро ще намерите решение на този въпрос, като увеличите капацитетните възможности, персонала и всичко, което е необходимо на действащите лаборатории, в които могат да се направят референтни кръвни изследвания. Спомням си много добре, споменахте тази в ВМА. До ден днешен нищо не се е променило. Пресяващите тестове, независимо от техния характер и от тяхната технология, са направени така, че да дават относително малко фалшиво отрицателни резултати. Фалшиво положителните резултати, специално на Дрегер 5000, който се използва и в нашата страна, варират между 15 и 87% официално документирано с много сериозни проучвания за различните класове. През последните години терминът „войната по пътищата“ придоби широка употреба. Особено важно е да се съкрати срока на получаване на резултати след вземане на кръвни проби. Затова вече организираме съвместно с Министерството на вътрешните работи и с другите институции закупуването на нова апаратура, подготовката на специалисти и организирането на нови лаборатории в страната. И така през август беше дадено обещание, което стотици, ако ли не и хиляди хора чакаха. Не след дълго, а след около месец, дойде и първата надежда. Премиерът бе на посещение в химико-токсикологичната лаборатория на Военномедицинска академия и заедно с генерал Мутафчийски заявиха: В никакъв случай не касае половин година, нито година, касае месеци, не е повече от 2. Апаратурата, която видяхте, това си е сложна апаратура. Тя изисква подготовка на хора с висока квалификация. Това е ролята на организацията, да се намерят достатъчно добре подготвени хора с висше образование, които да специализират в тази област. Тук говорим за високо квалифицирани кадри. Не просто някой да бъде назначен. Но след тези 2 месеца нищо не се промени. Кръвни проби за референтни кръвни тестове, след което дългото чакане и след което просто в един момент човека си търси книжката, след 8, 9, 10 месеца, може би и година. Шофьорите продължиха да чакат, властта мълчеше. Случаите продължаваха, а Министерството на вътрешните работи водеше ежедневно статистика на водачите, които управляват моторно превозно средство под въздействието на наркотици. Или поне така показва полевия тест. Статистиките се пълнеха, завеждаха се дела и се чакаше бавно. След месеци мълчание, вътрешният министър Калин Стоянов пред Българското национално радио заяви, че оборудването на ВМА е започнало и всичко ще бъде готово до няколко дни. След повече от седмица премиера потвърди информацията лаконично, след като му бе зададен въпрос на живото излъчване във Фейсбук.
апаратите, които аз преди време обещах и поех ангажимент пред българските граждани, че скоро ще бъдат факт. Това са апарати, с които ще бъде много по-лесно изготвена експертизата, много по-бързо най-важното. В момента, чрез гаранционния фонд, ние успяхме да закупим 2 такива апарата. До няколко дни те ще бъдат представени на българските граждани. Успоредно с това, ние преминахме и през обществена поръчка за закупуване на още 4 такива апарата. В момента ще оборудваме Военно-медицинска академия, както и Института по криминалистика и криминология. Където правят пробите. Точно така, там се извършват тези проби. Резултатите по отношение на алкохола нямаме проблем. Имаме забавяне с резултатите по отношение на наличието на наркотици в кръвта. Какво се случва с новата апаратура за изследване на алкохол и наркотици в кръвта? Въпросът е от Ангел Зайков. От планираните апарати, които обявихме тогава, 2, доколкото знам, вече са доставени в Военно-медицинска академия. Още 4 се очакват в най-скоро време. Обществената поръчка тече, просто срока още не е изтекал. И съответно с това сроковете, които бяха 6 месеца понякога, над година в отделни случаи, вече трябва да станат в рамките на максимум 1-2 седмици за наркотици. Цялото това мълчание и чакане задаваше един и същи въпрос в хората. Резултати от частна лаборатория за COVID се признават навсякъде от българска лаборатория по цял свят. Другото е друга история. А до тогава? Много хора продължават да чакат своите резултати. Чакат ги от години.